Здравейте всички, казвам се Пламена Драголова и наскоро се дипломира в специалност приложна бизнес психология в ВУЗФА. Смело мога да заявя, че това е най-доброто решение, което съм взела за професионалния си път през последните години. Аз от 20 години работя в сферата на HR-а и в момента съм HR менеджер на голяма българска компания. Много се чудех дали ще науча нещо ново, дали ще бъде полезно за мен това обучение. И 11 месеца по-късно мога да кажа да. Това е обучението, което прави връзката между HR функцията и всички бизнес процеси, които се случват в компанията. В този смисъл, за мен то е не само за HR-и, а е за хората, които искат да се занимават с менеджмент, за да могат по-лесно да разберат това, което се опитва да комуникира с тях HR-а и как по най-ефективен начин да използва знанията и уменията на тези хора, които работят в техните организации. Научих много нови неща, приложих ги веднага. За мен това беше изключително важно, обучението да бъде с практическа насоченост и за щастие не ми се наложи да уча теория и да я разказвам по време на изпитите. Самото обучение е свързано с разработване на проекти, които може веднага да си ги имплементирате в бизнеса. Аз така направих и вече в моята компания бих казала, че има полза от усилията, които аз вложих в последните месеци. Препоръчвам с чисто сърце тази програма и се надявам все повече професионалисти да преминат през нея, за да може да има едно по-добро разбиране между бизнеса и HR-а. Всичко хубаво и успехи на всички!